Смърф паяк. Още един прекрасен ден. О, не! О, гърбът ми! Здравей, Ячко! Как смърфи тази сутрин? Ей, татко Смърф, смърфотно! Какво ще кажеш да потренираме заедно? Ами, просто аз тъкмо щях да... защо не? Все пак съм в добра форма. Още имаш този замах, татко Смърф! Здравейте! Здравейте, момичета! Ще се присъедините ли? Съцнах се! Татко Смърф, мислех, че се справиш! Татко Смърф, каквото и да правиш, не мърдай! Не ще ми се да можех. Ще те сваля! Според статистиката, 23% от смърфовете над 345 годишна възраст страдат от лумбаго. Аз съм си съвсем добре. Не се тревожете за мен. Не мога да помръдна. Дайте път! Имаме спешен медицински случай! Хей, внимавай, Ячко! Сега ние ще се погрижим за теб. Ето така. Готово? Оставете ме. Смървайте се! Хайде! Вън! Може да не съм толкова млад като преди. Но пък още се държа. Да можех да си дам малко тласък. О, разбира се, това ще направя. Аз не харесвам високите балонове! Проблем ли има? Не. Точно това ми трябва. Подмладяваща отвара. Ти си едно любопитно дребосъче. Опа! Ела тук! Хайде, качвай се! Ау! Така ли ми благодариш? Както и да е. Да видим дали това действа. Еха! Чувствам се чудесно! Хи-хи! Здравей, страхливко! Паяк! Огромен паяк! Той ще ни изяде! Какво става? Помощ! Помощ! Успокой се, страхливко. Малките създания не смърфват големите. Какво става, Сръчко? Сякаш си видял призрак. Да му се не види. Какво е ял за закуска? О, това не е измама. Просто малко вълшебна подкрепа. Това е. Татко Смърф! Там ли си? Странно. Сигурен съм, че го видях да влиза преди минута. Нищо. Но какво става с мен? Рефлексите ми никога не са били толкова добри преди. И как така залепвам за стените? Може би е страничен ефект. Какво става тук? Да не би да съм объркал рецептата. Сигурно ще очуми, след като се наспя добре. Това е кошмар! Трябва да се събудя! Не, това не е сън! Какво се случва? За това ли ме охапа? Не! Смърфнал ме е в чудовище! Не мога да остана така! Трябва да намеря паяка, да взема от отровата му и да направя антидот! Ето те! Хей, върни се тук! Татко Смърф! Татко Смърф! Вкъщи ли си? Татко Смърф!
Каква бъркотия? Не го пускай навън! Затвори вратата! Затвори! Трябва да намеря паятка преди да охапе някой друг. Лакомчо, да ти направя ли още? Много са вкусни. Ето къде си! Ходеща бъчва, Сръчко е гениален. Твърде стар съм за това. Абсурдно! Ето така е по-добре! Мили Смърф, то говори! Чудовище! А? О, здравей, Знайко. Съжалявам, малко съм заед сега. Чакай! Хей, по-бавно! Трябва да говоря с теб! Почакай! Чудовище! Има чудовище в селото! Накъде тръгна то? На там! То е черно и космато с огромни зъби и уста. Ужас! Изяло е татко Смърф. Останала е само шапката му. Ужасно е. Но може да е още жив в стомаха му. Ще го намерим и ще го накараме да изплюе татко Смърф. Хайде, да вървим! Ето го. Пипнахме го! Не се кри! А? Еха, то се смали. След туалетната! Върни се малко, паяче! Къде мислиш, че отиваш? Искам да поговорим! Стой! Върни ни татко Смърф! Това съм аз! Не разбирате ли? Помогни ни, Знайко! Всички знаем, че не съм много добър треньор на паяци. Изплюй татко Смърф веднага! Хайде! Изплюй го! Как да ги накарам да разберат, че това съм аз? Изплюй, татко Смърф! То ще изяде и нас! Не, господин Паяк, не ме яш. Има толкова неща, на които да науча другите смърфове. Това съм аз, смърфчета! Май се опитва да ни каже нещо. Съжалявам, не знаем езика на жестовете. Знаем, че си изял татко Смърф. Намерих шапката му. Какво се опитва да ни каже? Знаеш къде е татко Смърф? Не си го изял, това ли е? Това дали е? Казахме ти, че не разбираме! Не можеш ли да го нарисуваш? Паяк равно на татко Смърф? Не е нарисувано добре, ако питате мен. Знам, сетих се! Този паяк е татко Смърф! Странна хипотеза, смърфиета. Не се сещам за друго обяснение. М? Какво смърфи той? Май иска да ни покаже нещо. Говорещ паяк! Май този говорещ паяк има нещо общо с трансформацията на татко Смърф. Хайде тогава, да го хванем! При, искаме да поговорим! Не говори с муграки чудовища! О, не! Сега никога няма да я хванем! Съзовам! Аз изчезвам! Грешно изчислих траекторията на полета. Хванахте! Какво направи на татко Смърф? Какво? Осмокракото чудовище е татко Смърф? Не съм направила нищо. Беше отварата му. Ще ни помогнеш ли? Да си върне тялото ли? Разбира се, че да.
жените трябва да си помагаме. Добре, татко Смърф. 2 щипки прашеца от угаснала светулка, малко сушена сърсапарила, 5 сълзи от плачеща върба, 3 вълшебни зърна и накрая отрова от паяк. Мили Смърф, мислех, че повече няма да видя старото си тяло. Ще ни кажеш ли какво стана, татко Смърф? Ами, знаете, направих специална отвара, за да излекувам болката в гърба си. Не съм планирал паяче да ме охапе по пръста. Не би смърфнал нещо да те направи по-млад, нали? Аз? Не. Защо да го правя? Аз съм в разцвета на силите си. Беше за гърба ми, това е. Разцвета на силите ли, уважаеми колега? Но трябва да ми повярвате. Беше за гърба ми, казвам ви.